Към момента не се предвижда въвеждане на допълнителни ограничения на национално ниво. Ще се засили обаче контролът на влизащите в страната. Лица, които пристигат у нас от страни, попадащи в червената зона, освен сертификат за вакцинация или преболедуване, следва да предоставят и отрицателен резултат от PCR-тест, направен до 72 часа преди влизане в България, а в противен случай ще подлежат на 10-дневна карантина. Здравният министър сформира ведомствен пандемичен комитет за координация и контрол на въведените противоепидемични мерки в страната. Той ще бъде ръководен от заместник-министъра доцент Георги Йорданов. На този фон София и Перник се върнаха в тъмночервената зона по заболеваемост. Промяна в мерките обаче за сега няма да има. Ще засилим контрола за спазване на мерките такива каквито ги има, носенето на маски, в градския транспорт най-вече, в публичните места. Знаете, че ние помагаме, Столичната община помага в това отношение с нашите служби. Също така подготовката на общинските болници, за да можем да сме сигурни, че ще могат да се справят и с тази вълна. Случаите на омикрон в страната са поне 1000, твърди математикът професор Огнян Кунчев. По думите му, официалната бройка е по-малка, тъй като процесът на секвениране на положителните проби на COVID у нас е твърде бавен. До дни математикът очаква да достигнем от 2500 до 7000 случая на ден. Пика ще бъде някъде края на януари, началото на февруари. Един такъв пик или февруари месец. Но то ще бъде контролирано. То опасното е, че при тези много случаи то ще достигне и до хора, които са, нали, знаете, с компрометирана имунна система. И тук не е ясно колко фаталности ще има, колко леталитет ще има, смъртни случаи. Според професор Кунчев, 80% от населението, било то преболедувало или вакцинирано, има опасност да се зарази с омикрон, освен ако не е с бустерна доза.